Имало е много огромен пожар. Въеба си буцата! Штука, бързо мятам, брат. Нещо тук штука ли беше? Тук нещо подгони штука ли аз? Ето брат ми фана първата рибка. На муха, ние всичките тук мятаме на спининг, а той е единствения, който мята на муха. И не се очудвам, че и той фаща първи. Кефалче. Хубаво кефалче. Много е хлъзгаво, хора, много внимайте на тунджа. Страшно опасно е. Няма един час откакто сме на реката и вече съм се пребил 3 пъти. Най-накрая стигнах при него. Да, готово. Нека да видим рибката. 20 см, да. Даже няма толкова, но ето кефалче. На новата въдичка. Да, новата въдица на брат ми. Купи си. Вчера я взехме от Еконта и ето че я разлови вече. Една снимка да направим на рибката и я пускаме. О, бат. Ето брат ми пак фана, тази май е по-добра. Хубава е тази риба. По-добра от предната, да. Откачаме и я пускаме. Аз и там отсеща имах много жесток удар. Сигурно на някой по-едър кефал. Обаче го изтървах. Можах да се случа на време и
Изтървах рибата. Айде хора, се видим при следващата рибка, ето у нас там. Айде пускай. Опето брат ми фаща трета рибка, но аз съм много далеч от него. Ето я. Той там си ги люпи кацемени, спинингистите. Съмъчиме тук да издрапаме някоя рибка. Все още, което не сме направили, но той си фаща. Даже доста често. Колко искаш? Много е пас. Гледай са кост. Та клатушка не прощава, са. Ще закача някой. Или пък може би не. Тайнито брат. Тук хъм пака моята. Там има могунажи брат, някакво така. Да, там могунажите са до дървото. Хора, не знам дали ги виждате. Това са или скобари, или могунажи, не мога да кажа от тук, но е там под дървото брещукът, но моята са кефалчета. Сега ще ги пробвам. Само да обув. Оп, да, е тук пред нас също има. Ето брат ми отново фана. Направо ги скъса момчето на само тайни. О, то е добре. Но, то е добър. Айде ще си го снима и ще си го пусна обратно. Аз продължавам да мятам, защото само една риба съм фанал, трябва малко повече. Поне още две. Снимай го един път. Бой, штука, бързо мятам, брат. Штука! Не фанахме, ама там има штука. Бой, беше баси огромната. Не, ама тук има една штука, подгони всичките риби.
Не, там подгони разпери, какво беше? Не, аз слагам тайни. Дамян къде отива? Ето го кефалчето, поредното. Пускай го, давай. Но то май не се вижда. Вижда се, давай. Оп, тръгна се. Айде хора, се видиме при някоя рибка следваща, която фане. Бе, хора, вижте тук колко много кефалчета има. Това е много добър знак за реката. Държи се популацията, размножават се успешно. Вижте, не знам доколко се вижда без поляризация, но ето още ни тук минават. Кефалчетата по реката са страшно много и страшно много се ловят. Още една риба за брат ми, тази е добра, но аз съм много далеч от него, не мога да го снимам. Докато сме на реката, се натъкнахме на ужасяваща гледка. Имало е много огромен пожар. То си речи пепел навсякъде. Вижте, дърветата изгорели. Направо ужасяващо. Не знам как е станало това, дали не е било от емигранти, дали не е било от някаква шише бутилка оставено тук. Затова много ви се моля, не си слагайте боклуците тук. Нагоре има път още, но виждате колко е голяма площа, която е засегната. Абсолютно всичко е изгоряло. Почвата е мека, страшно мека. Вижте, тук всичко е във въглен, пепел.
направо няма какво да коментирам. Айде да се видиме, хванеме още нещо. Его и брат ми там, ние продължаваме нагоре. Айде! Сигурно най-големия ми кефал в живота до сега. Ето го тук. Опа! Много добър. Кефал ли беше? Какво беше, ама? Направо насрах. Вай, хора, вай. Голям е, добър е този брат. Какво е това? Штука е май. Не, кефал е, вай, баси буцата. Баси буцата. Вай. Кое е това е? Баси буцата е. Вай. Как ще го фана сега това, бе? За край на клипа имам да вметна някои неща. Грешките, които направих, както виждате, още от сега може да се каже, че тук ще се щупя върха на въдицата и може би сте разбрали по тъмбнейла. Направих няколко огромни грешки, които не трябваше въобще да се получат. Тук вдигам рибата, тръгва и оп, ко стана, върха ми го няма вече. Въдицата стана на 3 части, а и след това кефала ми къса и вобърчето си замина. Благодаря на всички, които се отзоваха веднага, които даже ми предложиха и помощ, но тя не е нужна, понеже проблема не е такъв, че не мога просто да си купя друга въдица. Проблема е, че това са страшно тъпи грешки и просто исках да ги споделя с вас, за да не ги правите и вие. Нямахме кеп, аванса ми беше много стегнат, направих много гаден обратен ъгъл и всичко това доведе до ситуацията, която ме виждате в момента. Дърпам с върчето, ама колкото да дърпам, рибата отмъкна вобера и колкото сега, както виждате, да я търся, тя вече е заминала с вобера, сигурно се е шмукнала някъде на дълбокото и честно казано ме е жал и за рибата, понеже няма да е много приятно с този вобер на устата. Абсолютно тъпи грешки. Надявам се повече да не ги правя. И виждате как сега гледам, мега връхчето, но не мога да го върна обратно, вече е счупено и няма какво да се случи друго. Айде хора, се видиме при някое друго клипче, абонирайте се, смачкайте го този лайк, напишете един позитивен коментар и айде се видиме!